Понеже Игъл Харт не знае за какво сме се събрали тази вечер, искам да ги анонсирам специално, да ваши аплодисменти към тях. Игъл Харт, дами и господа, много яка банда. Кирчо ми е почти роднина, Дасти Баджо. Така, Деси също, Боби също, това момче не го познавам бърваничето, но Иван. Ти си ми даш, супер. Само Ивановци, да. Сега искам, понеже прекъснах техния сет, за да кажа няколко думи за последно и няма да говорим повече на тази тема. Чакай малко, Боте, само за момент. Този концерт тази вечер нямаше да се проведе, защото имахме много проблеми. Аз ви обясних и в самото начало. С Столична община, с район Подуяна община. От тук натам заедно, тия, които сме тук, които ме познават лично от квартала, от махалите, нали, не говорим само за Хаджи Димитър, говорим за Стефан Караджа, говорим за Левски, говорим за Суха река и така нататък, не ги изборявам всичките. Трябва да благодарим само на един човек. За да се проведе това мероприятие тази вечер, въпреки че си скъсахме тотално нервите, лично аз, трябва да благодарим на човека, който застана зад гърба ни, а това е господин Одисей Спасов. Вашите аплодисменти за него. И ако искате промяна в този квартал и да направим така, че всички да бъдем свободни и да бъдем готини и да бъдем истински и искрени, трябва да гласуваме за него на предстоящите избори. Както за общински съветник, така и за кмет на район Подуяна. Надявам се, че ще го направите, нали така? Не сме се събрали да говорим предизборни неща, нали? Не оставите с това убеждение и впечатление, но трябва да благодарим наистина на този човек, защото в Хаджи Димитър не съм правил неща от 8 години насам. Някои помнят какво съм правил преди много години. Бях се зарекал тук да не правя нищо, защото бях много огорчен от съкварталците, но аз живея тук, тук съм се родил, тук ще умра, предполагам. Тук са ми приятелите, тук ми е семейството и така нататък. И затова казвам ви твърдо и категорично, от тук натам ще ви щупиме! Ще ги щупиме! Всички тези бокоци, които са настанени в община Подуяна и в Столична община. Така че гласувайте за този човек. Благодаря ви много. Продължава Игъл Харт. Благодарим на Иван за топлите думи, които каза. А ние ще продължим с нещо руско за вас. Една песен от Ну погоди. Сега ще я познаете. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустит моя земля, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе навсегда к шоколаде. И как в часы затмения, и как в часы затмения, ждем света и земли.
Thank you.